Здрасти. Ето вижте как живеем в Германия. Тук има Олио. Олиото свиним. Това аз го изкарах. Ето му чакате. Ето и Брамска ми облашици. Ето е то с ми облашиците. Ама сега ям. Ама сега в момента яде човеченцето. Ти то ядеш ли? Да? Нали това? Вижте му мутрата. Да, това е. No. Дима има. Дима чак. Окей. Това е Бербер Кинг. Вие мислите, че в Германия ние живеем, но не е така. Обаче много малко изсипваш колата. Дрои се не правиш. Кефирик. Дима е кефирика. И дондърма, ако иска да и дондърма има. Ама в момента е в... Статия, да. Ето. Това е буклуката за комата за буклук. И ето. И то се буклук. Брачни бе, ти ме. Човека ще иде. Ти. Чакал. Ето, ние сме най-големите чистачи тук. Нали? Ми така, чакайте малко момент. Ми друго, какво да ви кажа? Ми скачихме. И брам ми блъжите. И аз... Заплатата е много голяма. Заплата е много голяма, гимделик 25 евро. Знаете, какво да правим? Берегай верки. И, нали, знам им влашите, кога сме на принципто. Един час, по един час, 5 часа остана си вим влашите. И аз вече ми сега Олиото море по проблем. И сега кога правим? Ще го шитнем тук. Какво да правим, да е лек пара? Нали така е знам? Това малко да представи кръсти, какво правиш с влашите ми? Ето, аз съм Рачо. Рачо е риба. Това ми е рибата. Нали? Наистина, дираш бе половина. Това е всичко за днеска. Утре облигнем пак. Да не ще се сама. След малко тогава парата, ние още сме готови и... Не, по-нески яде. Това правим. Това е всичко за днеска. Тя не да почва на бъдещето месец, тя ще дойдат. Направят голям проблем. Миналия месец да карахме с една жена тук нещата тук. Да, е само това. Това не ще. И това е. Чакай да видим. Обърнах към теб. Ето аз чистят малко кетчъп. Ако не вярвате, вижте как чистим бе хора. Вие се мислите, те в Германия живеят, имат много пари и умираме от глад бе. Вие знаете ли бе? Ето, това е олиото. Ето тук има олио, аз го изчистих, а наистина? Аз би стал напред. И тая машинката развалих аз, защото трябва да се развалим. Ето и Ибрам тук ми блашиците, вижте колко блашика има. Ето, вижте, само яде. Тия нещо той ги ми. Хора, къде е бабко? При мама! Ето копелета. Ето това ни състои. Наздраве, мистрано бум наздраве. Наздраве не те богата мистрани. Да мистрани. Ще да инструмент. Ето това ни са инструментите. Вижте. Инструменти. И граната има, и акордион има, всичко има. Това са кофите, за да оформлям олиото. И това е всичко. Тук има джамек. Вие виждате ли джамека? Ето джамека. Има една бенстанция капаламе. Палим по една цигара взена, ма наистина. Но аз съм още гладен да умира. Как да не? Уйло! Гладен съм! Мутрата му виждате ли хора? Дай огънци. Огънци.
Hadi işe başlayalım. Değil mi? Evet, хора видят, в Германия как се живее. Така трябва да е. Вие знаете ли, че я част цигара и това е всичко за днеска и кажа нещо, не са ли? Да дам джирка. Джирка дам. Това е това да включиш напред. Така е. Да, бащаш. Иначе няма как. Всичко е това. Какво видите? Ая, бахнеш, дикнеш. Тоест, аманар да дикви. Ая, Дибран, gel tam dedim dostum. Canım dedim. Sonra sana da taşıdılar. Milyon sürücü lira aldı. Hoş geldin de aldı. Hoş geldin bir buçuk lira çizdi. Ne var öyle? На просто му ги знаете ли? Натурално съм. Пълно вярно прибрах, влети аз бях. Не, Среден. Аз бях среден и за това предлагам едва не знам. Абе, хора, аз сега кажете, тези кексове на мен ли гледат или аз ги гледам? Тези стукенци. Къде са те? Чакай, те ли гледат на мен или аз гледам? Таман вечки са. Наистина? Елем, Ала име. Не. Как е малко да гледа, че си прави? Така е, вечерта. Така е, имам още 2 часа работа, Но след малко хора трябва да бачкат и какво да правим? Те ще бачкат и ние ще бачкат. Те ще чисти. Така е, това друго какво да ви кажа да чита. Ако искате да изправят туалетните, друго няма. Има ли да кажа? Няма да. Не знаят, че дни. Абе хора, къде е бабка, бе? Я? Ето. Сега представя на видеста, без документи бабкаме. Наистина. черна бабка. Но ние имаме документи, но просто не сме да карта. Да кажа. Хора, как се да се казва? Трябва да го правя, бе. Където ми го няма. Това е. Това е факт, защото знаете какво е това нещо? Само смайни. Не е това смейли, това е за доктор да отива. Знаете ли? Водиха хората, да виждаме.